И здравейте, потребители от YouTube. Аз съм Happy Killer и това е епизод 1 от нашото оцеляване в моя сървър. И тук където сме се направили къщичката. Сега в момента още я правим. И да, извините ако има малко цепи на клипа, ама... Ай спри да набижеш, ма на ПП от сървъра. Аз съм си пустил цялото къщи, чак аз съм се правил, бе. Вижте колко модерна къщичка се направихме. Старомодна. Ай спри да ме обижеш, ма на ПП от сървъра ще банна. Добре. Последно. Кой е направил къщата? И така... Кой е направил къщата? И сега да продължаваме да я строим. Кой е направил къщата? И да, тия направиха къщата, защото... Кой направи къщата, пак питам? Тия направиха къщата, защото... Не защото те, аз я направих, аз учих това. и те са я направили, изглежда, че са я направили. Докато мен май не. Само аз... Изключи си хака, бе! Аз само Waypoint Sprint и Project аз ползвам хака. И X-Ray да спра да ми лаги, защото така ми лаги. Ела, стой на место. Стой на едно место и стой до мене. Ела, къде си, бе? Стой. Заповядай. Ах, на мене малко ми цепи. Откъде имаш лък, бе? Шегум се, имам ферма скелети. Да знаете тука, там в морето има един спаунър, да ви кажа. Да знаеш, в морето аз имам експи ферма. Да бе, има спаунър, бе. Това е същия сит като на един фъра. Там долу като пуснеш хака за често и ти виждаш, че там долу има един спаунър. В момента съм върху спаунър. Два честа. За скелети, в който си фарма кока. Хора, аз в момента обирам шугаркинс да правя ферма. И хора ще ползвам докато събера шугаркина, защото ми лагва. И тук сме. Наложи доста повече да направим, имахме малък спор, ама го решихме. Така, тая къща е на ето е пичото, където е до мене. Той е строил и сега оня дед го виждате фул гърл е гати читъра и заради него ми лаги като насрано. Читнал си един стак диаманти, 1000 стака кол, айрон, всякакви такива. И сега обмислям дали да го банна или не. Ето Грабмен дойде и на цвъкът. Вижте само. Добре. Гледайте Сега пък Грабмен ти е виновен. Гледайте. Къде? Един малък подарък. Къде ти е работи? Той сега си мана целя. То ние сега му ги манах. Тежно сега за крутнеш айрон. Тосна креатив. Кой ще кажеш за това? Не ми дай айрон, на който си бях са. Браво, взема му диамантите. Не разбра ли какво каза този човек? Или сам ще си го взема. Чакай, помниш какво каза този човек? Тук. Добре, ми брати. Той е хак. Местим се, чули? По-точно е на креатив. Гледай го на креатив, се пусна сега пак. Пак се пусна на креатив. Така, хора, мисля това да е от теб, от днешната поредица. Виж, тук мисля да живеем, искаш ли? Аз бях в Happy Killer, и Аре, Б, Лай.